Здравейте, вие сте с новините на Нова, аз съм Галя Щърбева. Трагично завърши любовна драма в Ловеч. Жена на 25 години беше убита на излизане от дискотека в града около 5 часа сутринта. Основният заподозрян за престъплението е нейният приятел Иво Маринов, който е местен полицай. Кореспондентите ни от Ловеч разказват. 33-годишният служител на сектор охранителна полиция е стрелял 5 пъти по момичето, което по непотвърдена информация се казва Ивелина. Тя излизала от нощния клуб заедно с приятел и приятелка. Тръгнали към колата, с която дошли, момичето седнало на предната седалка до шофьорското място. Тогава се показал полицаят, който явно изчакал наблизо и хладнокръвно започнал да гърми по жената. 4 от куршумите попаднали в главата и 1 в тила. Става въпрос за близки отношения, приятелски отношения, кореспонденция, която са водили чрез Фейсбук, по мобилни телефони, СМС-и, имали са някакви срещи между тях, настъпило някакво, така да го нарека, разминаване в интересите и явно превъзбуден от това нещо, поне до сега, нали, което сме събрали като информация, полицая е извършил това тежко престъпление. Според неокончателна информация, Ивелина блокирала профила на Иво в социалната мрежа, което най-вероятно предизвикало гнева му. Комисар Иванов обясни още, че Иво Маринов е тих, затворен в себе си, нерешителен, неконтактен, няма близки приятели сред колегите си. Работи в системата на МВР от 11 години. Неотдавна е издържал без проблеми психотест. Иво Маринов е задържан тази сутрин в района на Ловеч. Той не е оказал съпротива, а служебният му пистолет, с който убил момичето, бил зареден с нов пълнител. Привлечен е като обвиняем, повдигнато му е обвинение и е с 72-часова мярка за неотклонение задържане под стража. В Ловеч вече пристигнаха експерти от Института по психология на МВР, които разговарят с него.